Здравейте ви, YouTube. Днес ще ви покажа с един мой приятел Стиви. Аз ще отгледам как строи един робот. Много е хубаво. Много е красив този парцел, който го направихме. Мислим да правим и други умни работи. И после някой от двамата ни да изпрати SMS, сигурно съм аз, за да си направим Warp. А пък тук вече Стиви ще измисли името на Warp, как се казва. Ако иска ли? Ето го тук пълния стил. Ако ви хареса, пишете. Ще може да го намерите някъде в интернет. Но точно не знам къде. От тази къща милата е много хубава. Има и правила и сега ще ви ги прочета. Гледай какъв бък ми стана. Направо ме изкара от къщата. Риви. Тук много бъглиста. Така, първо не дрейфайте, второ не пасувайте, трето не може да живеете с усер, както виждам. Приемаме само лидер, модератор, геймод, супер цитизен. Става ли и супер тръстер? Тук ли си? Стиви? Тук ли си? Не. Питах само става ли да се слага да идва тук и с супер тръстер? Това? Става ли да идват с супер тръстер? То е почти също като супер цитизен, само че дето ще може да смениш цвета на името. Ако искаш да направи такова право, да има и супер тръстер, защото аз мисля да ставам супер тръстер. Гледай колко много хора са в сервера. Ти чува ли си новата песен на Skiller? Викам, чува ли си новата песен на Skiller? Сега кой покаже дами и господа, тук ще аз спря къща. Мисля да продължа. Доста ми лаги, защото си имам, иначе въобще не лаги играта, защото съм с лаптоп. Но случайно ако снимам видео. Този бък. Брат, тук става някакъв бък, имам 7 купчета. Тук става някакъв бък. Имам 7 купчета такива, с които си правя къщата. И после като ми свършват, те ми стават пак отново 7. Сякаш съм с гейммод. Чакай, може да се нарисуваш малко брат? Окей, ще мога. Че не може да се различат. Окей. Няма те викам. Така, ето дами и господа, кой ще довърши всичката. Не лагва.
Мамка му. Така, това беше от мен. Бождар. Оф, аз пък Бождар. Някакви цифри си направих да се казвам 7, 8, 8, 7. Така. Но ти снимаш те. Довиждане.